прави каквото трябва, па да става каквото ще. Едно е да искаш, друго е да можеш. Много голяма степен се държа като даскал. Всеки випуск е различен. Всяка група е различна. Променя се нормативна база, променят се отделни неща, но в основата си е едно и също. Когато си нацелиш мястото, никога не ходиш на работа. Ходиш да си правиш кеф. Здравейте на всички! Това е нашето интервю за проекта Капсула на времето и днес сме с доцент доктор Олимпия Ведър, ръководител на катедра Стопанско управление, която ще ни разкаже малко повече за факултета и историята, свързана с него. Здравейте. Добро утро на всички! Здравейте! Всъщност, разкажете ми, коя е Олимпия Ведър? Много хубав въпрос, който редовно се задава на интервю за работа. Да. Личи си, че съм ви учила на управление на човешки ресурси. Коя съм аз? Най-обикновен човек. Като преподавател, човек, който счита, че си е попаднал на точното място, упражнява любимата си професия и след повече от 30 години на катедрата още не ми е омръзнало. Като човек извън университета, като жена, майка на трима сина, баба на една прекрасна внучка, съпруга от почти 40 години, което е нещо като садо-мазо, толкова години с един човек, считам, че като цяло съм един реализиран човек. Доволна съм от това, което съм постигнала. Не, че ще спра. Винаги има какво още, но доволна съм от себе си. А всъщност, кои са длъжностите, които сте заемали в Стопанския факултет? От асистент до доцент. Всичко. По стълбичката. Всичко. Включително и старши асистент имаше на времето и такава длъжност. Сега вече го няма. Сега от асистент ставаш направо главен, а едно време имаше и старши между двете. Добре, благодаря за това интро, така професионално. Кажете ми, кой е любимият ви цитат? Две неща има, които обичам да повтарям, понякога даже ставам досадна с тях. Едното е цитат, другото е просто една мисъл, която не знам кой я е казал. Цитата е от Хайтов. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто е да го направиш. Защо обичам този цитат? Защото той е проактивен. Ако просто искаш и ако седиш и размишляваш върху него, то никога няма да стане. Да. А другото, то е вързано пак с това, прави каквото трябва, па да става каквото ще. Да, това е много хубава философия. Просто човек трябва да си върши работата. Все едно дали тази работа е професионална, лична. Ако си вършиш работата, всичко е окей. И ако всички си вършат работата както трябва. Да, тогава е най-добре наистина. Разкажете ми, как се е развила дисциплината, която преподавате през годините? Много се разви. Когато започнах, дисциплината управление на човешките ресурси беше супер нова. Просто преди това, като съвкупна дисциплина, самостоятелна, тя не съществуваше в учебните планове във висшите училища. Много дисциплини, свързани с това, винаги ги е имало. Икономика на труда, всякакви други от този сорт. Но като отделна събрана дисциплина, управление на човешките ресурси, горе-долу по това време се появи, и постепенно започна да набира скорост, така както и постепенно започна да набира скорост разбирането, че хората са най-важното нещо. Да. Иначе в основата си тя е от фундаменталните, които трудно се променят. Променя се нормативна база, променят се отделни неща, но в основата си е едно и също.
Промениха се моделите, начина по който тези модели се прилагат в днешно време. Аз и тогава и сега говоря приблизително за едни и същи неща, но пречупени през друга призма. Mm-hmm. Защото едно е 90 някоя година как са се управлявали хората в една организация, друго е 2022. Това е разликата. Начина по който нещата се прилагат в практиката. И естествено нормативната база, където се е променила. А всъщност на вас коя е любимата част от човешките ресурси? Всичките. Всичките? Да. Това е много хубав отговор. И мисля, пак това си е моята дисциплина. Цялата си я обичам. А тогава как се променили студентите? И те се промениха много. И към добро, и към не чак толкова добро. Може би най-голямата промяна в студентите е техните предварителни знания, с които влизат в университета. Преди години, първоначално, с доста по-фундаментални и доста по-широки знания. Всъщност не широки, фундаментални, основни. Докато сега много по-широки, но не чак толкова осъзнати. Просто вие днешните деца, нали, не ми се сърдиш, че казвам, че сте деца. Деца сме. Деца сте. Имате невероятно много информация. Интернет, всякаквите медии, това ви залива и вие имате много знания за страшно много неща, но много малко от тях са станали ваши лични. И те влизат от тук и излизат от тук, ако не се закачат. Докато старите студенти, условно да ги нареча, от тези от първите ми години, бяха с много повече по-стабилни неща, освоени вече, но пък нямаха този широк поглед. И другата голяма разлика е, че когато започнах, имах студенти, които бяха по-възрастни от мене, а сега преподавам на внуците си. И стават все по-млади всяка година, тези, които виждам в аудиторията. Тъй като вие казахте, че студентите все пак са различни сега и преди години, как вие ги мотивирате да работят по вашата дисциплина? Са някои от начините? Първо, аз в много голяма степен се държа като даскал. Ама типичният училищен даскал. Тоест, налагам дисциплина и строги мерки. И когато в началото това се усети от студентите, прости ми за малко грубото сравнение, вие сте като кученца. Скачате според тоягата. В следващия момент, отново като кученца, вие усещате, че аз ви обичам. А аз страшно си обичам студентите. Всичките. И най-големите гадинчета, и тях си ги обичам. И когато усетите това нещо, може би даже на подсъзнателно равнище, вие започвате сами да спазвате правилата. Вече не е необходимо да ви дисциплинирам и да ви се карам. Но като цяло е това. Има една част от студентите, на които просто това им става любима дисциплина. Имам много студенти, които са се реализирали след това в това поприще. Става постепенно. И ще използвам още един любим цитат. Сокротце, соблаго и сомалко кьотек. Да, аз също от вашето преподаване също ме мотивира да започна в тази сфера и стаж и работа, така че мисля, че наистина е ефикасен. А и самата дисциплина е интересна. Да. Свързана е с работа с хора, с активност, макар че вътре има и много бюрокрация, но това го разбираш по-късно. Да. Вие сте си намерила някакъв свой начин за преподаване, но той ли според вас е най-ефикасният? Няма такова нещо като най. А има и друго. Всеки випуск е различен, всяка група е различна. Така че няма универсален начин. Всеки от нас, преподавателите, е различен и има различен подход към вас.
понякога на едно реагирате по един начин, на друго по друг, след това се сменят, така че няма универсален начин. Да, така е. Добре, а всъщност какво ви мотивира да продължавате да преподавате през всичките тези години? Вашите очички. Това е много мил отговор. Това е. Знаеш ли, съвсем случайно преди години разбрах, че първото нещо, което съм искала да стана, е учителка. Защото първият ми осъзнат спомен е, че исках да стана келнерка, след това археолог, след това какво ли не още. Но когато започнах работа, бяха минали години вече и понеже работехме заедно с баща ми, той ми сподели, че в съвсем невръстна възраст аз съм искала да стана учителка. И просто съм си нацелила след това мястото. Когато си нацелиш мястото, никога не ходиш на работа. Ходиш да си правиш кеф. Да. А всъщност, вие говорите за място. Като визираме Стопанския факултет, защо избрахте да преподавате тук? Не съм го избирала, той ме избра. Или по-скоро ме осинови. Как? Започнах работа в така наречения свободен факултет. На времето във всичките вузове имаше по един такъв факултет, в който абсолютно всякакви хора можеха да изкарат някакви курсове. Сега имаме такова нещо, Центъра за образователни услуги, който е тук. Той е на базата на стария Стопански факултет създаден. И една шепичка ентусиасти в този свободен факултет създадохме катедра управление. Професор Давидков, тогава още млад доцент, беше нашия ръководител катедра и бяхме 5 или 6 човека, включително секретарката. Когато се възстанови Стопанския факултет, вие знаете, че той е изключително стар, но години наред не е съществувал и на базата на него е УНСС-то създадено. Когато се възстанови Стопанския факултет, от ректората ни прехвърлиха в тази сграда, те бяха на горния етаж, ние бяхме тук, но те бяха само катедра икономика. И съвсем логическото място на нашата катедра управление беше при тях. Официално се закриха свободните факултети, се преобразуваха в такива центрове и съответно катедрите, които бяха към тях, се прикрепиха към други факултети. Риторика, която беше другата катедра в свободния факултет, отиде към философите, а ние отидохме в Стопанския. И така. После се появиха останалите катедри в Стопанския факултет. Първо бяхме само двете. Икономиката и ние. Най-стари сме, значи, наистина. Добре, за вас кое е по-важно в университетското образование? Науката или преподаването? Ау, сега ме вкарваш в голям скандал с много колеги. Защото моето мнение малко се различава от официалната директива. Аз считам, че ние трябва да сме преди всичко преподаватели. Да, науката безспорно е необходима. Не може. Ние трябва във всеки един момент... Ето, преди малко си говорихме за история от преди 30 години и днес. Аз трябва всеки един момент да съм нагребена на вълната, т.е. да знам най-новото в своята област. Да. И това най-ново някой друг трябва да го измисли някъде. Трябва да направи науката. А аз трябва да я науча и да ви я дам на вас. Не случайно се казва преподаване. Да. Аз взимам нещото и ви го подавам на вас, за да продължите нататък. Да, има много колеги, а има и такива направления, в които успоредно с преподаването можеш да правиш и наука. Ние самите тук във факултета имаме хора, които са световно известни. Не знам дали сте имали късмета да ви преподава доцент Игнатов. Той е пенсионер, но все още води часове. Но може би само при магистрите е останал, не съм сигурна. Статистика. Той е световно признат, той има признато постижение, решена някаква задача или теорема, ще ви излъжа, не съм точно сигурна. Но него го знае целия свят за това нещо. Да. Така че е възможно да се съчетаят, но поне моето лично мнение е, че ние трябва да бъдем първо ученици през целия си живот, и второ, основно преподаватели. Ако пътя направим нещо научно, добре. Непрекъснато учене. Да.
Добре, говорихме си за история, за миналото. Кажете ми вие как виждате бъдещето на Стопанския факултет? В последните години се развиваме много буйно. Mm-hmm. Бурно, както искате го наречете. Разширява се палитрата. Нещата се изместват все повече в посоката на дигитализацията. Да. Най-вероятно ще продължим най-малкото да отстояваме завоюваните позиции до момента, ако не и по-високи. Поглеждаме навън, mm-hmm. поглеждаме към акредитации, имаме такива акредитации за някои от специалностите. Това е отваряне към света, все повече и повече чужди преподаватели тук, наши студенти навънка, наши преподаватели навънка. Това е бъдещето изобщо на университетското образование. Mm-hmm. Понеже ме попитал Дева за разликите в студентите, ето и това е една разлика. Някога езиците не бяха толкова застъпени, колкото са в момента. И едно от основните ни конкурентни предимства беше, че в нашия факултет се предлагаше и езиково обучение много засилено. Да, да. Сега постепенно виждаме как то става все по-малко значимо, защото вие идвате от училище още с по два езика и тук учите трети и четвърти. Не че е минус, напротив, плюс е, но ето това е също още една разлика. Какво има Стопанския факултет, което другите университети нямат? Все още относително бутиковия характер. На фона на големите икономически вузове, ние сме джудженци. Да. И като брой на преподаватели, и като брой на студенти, макар че страшно много се увеличи и броя на студентите и на преподавателите, но ние сме мънички. И точно това ни придава един специфичен бутиков характер. А има и още нещо. Ние имаме вече много възпитаници. Първия алумни клуб е създаден в нашия факултет преди години, които се поддържат взаимно и които продължават дори след толкова години и да се интересуват от факултета и да поддържат своята общност. Даже понякога се майтапиме, че попаднали някъде в определен бранш, фирма, организация, наш студент, възпитаник, рано или късно там се оформя лоби на Стопанския факултет. Така е, на мен между другото една колежка също е завършила тук, също Стопанско управление с английски, даже е завършила и магистър тук. Така че намираме се винаги. Нашата катедра, като се изключи няколко такива последни мохикани като мене, които дойдохме вече научени, всичките ни по-млади колеги, които сега са доценти, професор Йорданова и професор, стана и голям доктор, те са възпитаници на факултет. Да. Тях сме си ги отгледали от бакалаври, през магистри, през докторската степен и сега те ви преподават. Да. Доцент Станчева е наш студент от бакалавър още, доцент Ралица Ганева, доцент Калоян Ганев. Почти всичките млади хора в... Млади за мене, за вас не чак толкова вече. Да, млади, да. Точно така. Почти всички те са производство на факултет. Така че и това е една характерна особеност. Да. Ние сме семейство. Да. Тоест, може да обобщим, има възможности както за развитие извън факултета, така и за развитие разбира в самия факултет. Разбира се. Се странно. Но този дух на семейственост, може би това е което ни отличава. Ако искаш ми вярвай, аз имам студенти от първите ми випуски, с които продължаваме да поддържаме връзка. Да. Те сега ми водят децата си, внуците си, да се запознаем. И така е със всеки от преподавателите дългогодишните, които сме тук. Да, пак се връщам тази моя колежка, тя всеки месец пие кафе с Ия и с Иванка, след толкова време. Точно, ние оставаме приятели. Да. Малко ми липсва това, че на времето можех да си говоря с всичките студенти на ти,
А сега вече някакси респекта на годините им пречи на студентите да си пречупат езиците да ми кажат ти. Малко е така, да. Напълно го разбирам. Все пак вие сте на 20 години, аз съм на 60. Аз наистина мога да съм ви баба. Така е. Добре, един последен въпрос. Малко по-забавен, така да го наречем, но представете си, че стопанския факултет беше човек. Какви черти бихте асоциирали с него? Не един. Поне няколко души. Какви са тези души? Ами, единият е млад, амбициозен, напорист, висок, строен, красив и така нататък. Изобщо всичко, което може да си помислите като позитив и като нещо насочено към бъдещето. Другия обаче, за съжаление, стои зад гърба му. Това е монета с две лица. Ние сме част от университета, който, колкото и да е иновативен, все пак е една стара и доста тромава бюрократична структура. Така че отзад седи оня, който лекичко дърпа назад и казва, когато нещо му кажеш, че трябва да се направи и имаш идея, той започва да търси първо причините, поради които това не може да стане. Не казва дай да пробваме, а казва не, това не може да стане, защото. Така че и двете ги има. Слава Богу, по-изявеното е първото лице. И дано да остане така. Защото другото дърпа назад. Според вас, как първото лице може да се отскубне? Не може. Не може. Винаги ще го има. Винаги има старо и ново. Просто новото трябва да е силното, което да дърпа, стъпвайки на доброто от старото. И в институциите, в целия живот, и в взаимоотношенията между хората. Конфликта младо и старо винаги ще го има. Откакто свят светува, докато светува. И едното без другото не може. Вие не можете без нас, старите, защото ние ви даваме основата. Да. Ние не можем без вас, защото иначе сме... Ай да не казвам лоши думи. Добре. Последни така завършващи думи. Какво бихте казали на хората, които се чудят дали да запишат в стопанския факултет? Ако не ги е страх да дойдат. От какво може да ги е страх? Ами това, че при нас няма псевдоучене. Това сме го чували, между другото, от магистри при кандидатстване, че изрично са ги предупредили, че при нас се учи. Че не раздаваме дипломи на калпак. Да. Разликата е много голяма. Включително и с други факултети в университета, а с други учебни заведения, космическа. При нас се учи, няма хърмър. Да, винаги има такива, които се опитват да минат между капките. Да. Или влизат в пътя, или отпадат. Това е една много, така, много че, реалност. Ако не ги е страх да дойдат, и ако искат да успеят да дойдат, ние нямаме нереализиран студент. Умря циганката, дето ни хваляше, да се похвалим сами. Добре, благодаря. И аз благодаря, момичета. Искрено се надявам това наистина да остане. И съответно да си вземете изпита отлично, защото това ви е курсова задача. Една от курсовете ни задачи. Да. Радвам се, че си поговорихме. И аз. Беше много приятно. Айде.